Здравейте, казвам се Мартин. Приготвил съм тук една мини строителна площадка. Имаме един малък градински отток, който вече не може да се справя с количеството вода и мръсотия, и намерих решение, като монтирам няколко отводнителни улея заедно с по-голяма ревизионна шахта. Но както виждаме в момента, една шахта не е достатъчна, затова ще монтирам две. Имам две ревизионни шахти, така че ще са ми необходими и два клона, един в тази посока и един в тази. И намирам за изключително интересно да се види как професионално ще бъдат инсталирани. Само гледайте как ще бъде направено. За да е по-лесно, съм си приготвил малка скица с разположението на улеите. Маркираните в червено са връзките. Можете да видите и как ще бъдат свързани събирателните шахти. Тръбата идва от тук и оттам ще излезе и ще се свърже с другата. Нашите инструменти са стандартни, от които се нуждае един инсталатор – нивелир, трион и чук. Първо ще отбележа посоката, с други думи ще използваме канап за ниво, който ще показва височината и посоката. Разбира се, това е изключително важно за нас, за да се прецени кое къде отива и на каква височина.